препълнената първа аудитория на Медицинския университет Варна за 19-ти пореден път се проведе официалната церемония, посветена на най-високото академично отличие – почетен знак с синя лента. Призът е символ на проявен висок професионализъм и признание за постиженията в научната, преподавателската и лечебната дейности. В навечерието на 24 май ректорът професор доктор Валентин Игнатов връчи една колективна и 8 индивидуални награди. За дългогодишна преподавателска и научна дейност в областта на патологията, за принос в развитието на лечебно-диагностичния процес в университетската болница Света Марина Варна, като началник на клиниката по обща и клинична патология, беше отличен професор доктор Петър Генев. Казват, че първите 7 години са необходими за възпитанието. Дължим това на родителите си. Наскоро се убедих, че първите 70 години са необходими за натрупване на мъдрост. Това дължим на учителите, приятелите, колегите. Наградата почетен знак със синя лента беше връчена и на професор доктор Красимир Гигов за принос в изграждането и развитието на академичното обучение на стажант-лекарите в сферата на медицинското осигуряване при бедствия и екстремни ситуации и за развитието на морската медицина. За мен е изключително голяма чест да бъда награден с този почетен знак. Изключително много направи Медицинския университет Варна, за да достигне това ниво. Той не е само национален университет, той е с международно призвание. Директорът на филиала на Медицинския университет Варна в град Шумен, професор Соня Тончева, също бе удостоена с академичното отличие. Емоцията ми се допълва от факта, че за времето в Медицинския университет Варна съм работила с 5 ректори, които са в залата, респект и благодаря за това, че съм имала тяхното доверие и тяхната подкрепа, за да може в Медицинския университет Варна да създадем първата катедра по здравни грижи в страната, в нашия университет. И не само да продължим да задаваме посоката на развитие на сестринството в България като част от модерното сестринство в света. На днешната церемония престижното отличие беше връчено и на директора на филиал Велико Търново, доцент Диана Димитрова. Никой човек не е остров. Затова в тази награда, в тази синя лента са втъкани усилията на много хора. Тук са втъкани усилията на моите родители, които ме научиха, че света е прекрасно място за живеене. Усилията на моите учители, които ме научиха на трудолюбие. На моите студенти, които ежедневно ме вдъхновяват и мотивират. На моите колеги, които ми повярваха и които ми се довериха. Доцент доктор Бинна Ненчева е с повече от 40 години преподавателски и професионален опит в областта на офталмологията. Член е на академичния състав и на катедрния съвет на катедрата по очни болести и зрителни науки. Днес е прекрасен ден за мен и колегите, които получаваме почетния знак синя лента. Аз знам, че всеки от нас е оставил частица от себе си в своят университет и в своята болница. Но не това е важното. Важното е, като се обърнеш назад, да имаш усещането за удовлетвореност от това, което си свършил и да гледаш с оптимизъм напред, защото след нас идват млади, амбициозни, мотивирани хора, които ще поемат нашия път. За активна научно-изследователска дейност в областта на невропсихофармакологията с синя лента бе удостоена и доцент доктор Мария Желяскова. Целият си трудов път, който е над 45 години, съм работила и изпълнявала задълженията си по начин, който да ме прави доволна от самата себе си и да постигам своите собствени стандарти и критерии за качество. За принос в администрирането на учебната дейност в Медицинския университет Варна и проявен висок професионализъм, лоялност и коректност, академичният приз получи инженер Русица Маркова.
Беше прекрасно да работя тук с вас и благодаря още веднъж. Медицинския университет Варна присъди посмъртно наградата почетен знак с синя лента на професор Иван Мерджанов. Колективната награда почетен знак с синя лента през 2023 година е за екипа на университетското издателство. За нашият екип е огромна чест да получим това високо отличие на Медицински университет Варна, почетен знак с синя лента. Благодаря на ректора на университета, професор Валентин Игнатов и академичното ръководство, както и на академичните ръководства през годините за доверието и за осигурената възможност да работим с най-висококачествена и модерна техника. Ректорът на Медицинския университет Варна, професор доктор Валентин Игнатов, връчи дипломите за академични длъжности и научни степени на онези преподаватели и млади учени, които са достигнали до ново, по-високо стъпало в своя академичен и научен път.